които ще се включат и вашите деца. Приятно гледане!
до Англия. Колко е красива Англия. С нетърпение идвам, за да видя как учат и играят децата в английските детски градини. Моя приятел, господин Самуил, ме чака. Къде ли е? Господин Самуил! Ето го! Здравейте! Приятно ми е! Много се радвам да дойда. Ще ми покажете ли детската градина? Да. Само да си призная честничко, нищо не разбира от английски. Мога да кажа hello, goodbye, а и някои други съвсем малки думички. Ще ми помагате ли да не се изложа? Да. Обещавате ми. Добре, много ще се радвам и ще разчитам на вас. Добре. Nonsense, happy birthday. О, аз чух нещо много интересно. Знаеш ли, че май ме е познато? Happy birthday съм чувала. Май беше нещо като честит рожден ден, май, нали ми така се пеехме? Да. Така, вярно ли? А само рожден ден как е на английски? Birthday. Birthday, добре. А сега ще видим тези деца, нали ще ми помагате, че много се срамувам и се притеснявам. Добре. О, че са красиви, те явно празнуват рожден ден. Здравей, беше Хело, така да не се изложа. Да. Добре. Hello! О, получи се страхотно. Добре. Сега искам да ви питам за всяко нещо, което държат, че ми е много странно. На рождения ден не празнуват. Тук виждам един подарък. What's this? What's this? Това означава какво е това, така ли? Да, нали? Да. Какво е това? Добре. Хубаво да не се изложа. Hello? What's this? Present. Презент. То също като подарък. Презент. Подарък. Почти едно и също. Картичка виждам тук красива. Как беше What's this? What's this? Card. Карт. Почти също като българския. Тя се прилича с българската думичка. Тук виждам една значка. What's this? A badge. Бадж. Странна дума, бадж. Бадж. Значка. Добре, ще го запомня, ще го опитам. И ще видим красив балон. What's this? A balloon. Балун. Почти като в българския. Балон, балун. Презент, кар, бадж, балун. Yes? Yes? Добра съм. Тук виждам, явно някой е подарил една линийка. Ще има май първи клас. What's this? A ruler. Рулер. Като рулетка малко прилича. И това ще го запомня. О, чанта за първокласника сигурно. What's this? A bag. Баг. Баг. Като багаж. Малко баг. И това ще го запомня. Интересни думички. Тук има химикал. What's this? A pen. Пен. И казваме химикал. Това пък пен. Ще се пробвам да го запомня. Оливче. What's this? Pencil. Пенсил. Пен. Пенсил. Ще ги запомня. Тук виждам торта. Че вкусна. What's this? Cake. Кейк. Торта, кейк. И казваме кекс. Като запомня кекс, значи кейк е торта. Добре. А тук явно има рожденик с свещички. What's this? A candle. Candle. Колко са много? Питам колко са на брой. How many? How many? Какво така? Да. How many candles? Добре. How many candles? Eight. Какво е? 8. Някой дори на 8 години става тук. Прекрасно. А тук виждаме тук интересно портмоненце на сестра. Може би за бъдещия ученик. What's this? A pencil case. Пенсил кейс. Пенсил май беше молив. Да, молив беше. Значи пенсил молива, пенсил кейс. Може би пакетче кутийка за моливите. А тук една красива книжка. What's this? A book. Бук. Бук, интересна дума. Бук е книга. Ох, че е красиво. Всичко е прекрасно и много ми е приятно. Трябва май да си кажем довиждане, че ни трябва да чакат и други деца, нали? Беше goodbye, май да беше. Да. Добре, ще ви кажа goodbye!
чух, това са някакви игрички, може би, нали? Да. Искам да ги питам. Срамувам се, как беше What's this? Така беше. Да. А играчки на английски е... Toys. Toys играчки. Добре. Сега. Тук виждам едно влакче. What's this? A train. Train, като влак. В България преди много години са казвали трен. Трен на влак. Значи сигурно оттам е думата. Тук виждам нещо интересно. Това детенце си играе с една шапка. What's this? A hat. Hat. Hat шапка. Май съм чувала за червената шапчица. Май беше red hat, нещо такова. Значи там идва. Добре, ще се запомня. Тук виждаме едно барабанче. What's this? A drum. Децата, добре, ще го запомня. А това е една играчка, май пералня. What's this? Washing machine. Washing machine. Малко като лоша машина. Май, добре, ще се пробвам да го запомня. Интересни неща. Тук виждаме едно момиченце с много красива тениска. What's this? A t-shirt. T-shirt. И си обула дънки. Че е модерна. What's this? A jeans. Jeans. Браво, че интересни думички. Май съм е чувала и тая думичка jeans. А тук виждаме едно самолетче. Да попитам как беше. What's this? What's this? Plane. Plane. Ще го запомня. Интересни играчки. А тук е една полицейска кола. What's this? Car. Car. Все едно карам. Car. Това ще го запомня, много е лесно. А тук е една гитара. What's this? A guitar. Гитар. Това също като китара на български. Много е лесно. Английски е бил много лесен. Аз ще го запомня веднага. Красива кукла. What's this? Doll. Дол. Преди малко май бяхте за куклата Дол. Нали това бяха децата? Да. Да, разбрах. Това е момиченце с много красива пола. What's this? Skirt. Скърт. Че си красива. И чорапките са много красиви. What's this? Сок. Сок е чорап. Сок. Сега пия сокче. Че интересни думички на английски. Сок, скърт, дол, гитар. Много е интересно. Чудесни са и тези деца. И знаят много, изпяха песничка. Чакам се търпение и другите да ги видя. На тези ще им кажа довиждане, защото няма време. Goodbye! Now sing the wartime song. Here's your hairbrush, hairbrush, hairbrush. Fun, time, fun. Swing, from. Here's your toothbrush, toothbrush, toothbrush. Fun, time, fun. Swing, from. Here's your soap and your shampoo. Fun, time, fun. Swing, from. Here's your towel and here's your tongue. Fun, time, fun. Това беше много интересна песничка, но аз нищо не разбрах. Кой е това? Лошо. Хубаво ми изглежда, да? Да. Добре, и тук виждам неща за банята. Охо, и играчки, някакви животни. Пак ще питам децата, защото не знам как се казва това. Пак как беше? What's this? Не така беше. Да. Добре. What's this? Cat. Кет. Кет, котка, така ли? Да. И това е лесно. Тук виждам едно шампуанчето, може би трябва за банята. Това бяха децата. Да. Добре. What's this? Soap. Shampoo. Шампу. Шампуан, шампу. Че лесна дума. Тук виждам едно сапунче. What's this? Soap. Соп. Точно като сапун. Соп, сапун. Пак шампу беше шампуан. Лесно. А тук едно красиво пате. Това пате май в банята служи на някой да си играе с него. Сега ще питам как се казва. What's this? Duck. Дък. Има един герой, Доналд Дък. Дък и Дък. Сигурно те са някакви такива патета.
Разбрах веднага колко много научих днес. А тук виждам едно кученце, май. Това кученце ли е? Да, ма ще питам как е. What's this? Дог. Той дори има такава порода кучета дог. Много ще го запомня бързо, много е лесно. А тук това момченце ще си мие зъбките. What's this? Toothbrush. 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 Трудна дума, но ще се справя. Toothbrush, ще го запомня. Момченце държи гребенче. Как искам да се среща, да бъда хубава, че пътувах толкова дълго и се уморих. Сигурно съм се прозрошила. Как беше това? What's this? Нали така беше? What's this? Hairbrush. Hairbrush. Hair. Какво е hair? Коса. Hair е коса и значи това служи да се срещаш коса. Че интересни неща. А тук виждам един страшен тигър, май не е страх малко, но пак ще питам what's this? Тайгър. Той името му е страшно. Тайгър, било тигър. Прилича си. Тигър да тайгър. Зайче, че е красиво. What's this? Rabbit. Рабит. Зайче рабит. Красиво е. И ще го запомня. Влия за банята, като се изкъпем да се изтрием. Добре, ще питам как е. What's this? Tan. Виж ти каква е интересна дума. Отида на хотел и там, ако няма повлия, ще знам как да попитам. Красива птичка виждам аз. Как ли е тази птичка на английски? What's this? Bird. Bird? Птичка. Много е красива. А тук виждам едно мишленце. Сега ще питам как е. What's this? Mouse. Маус. Мики Маус. Той се казва Мики, защото е мишле. Ето и това е страшна змия. Страх ме е. Господин Самуил, това е страшна змия. Как може децата да си играят с змия? Играчка било. Добре. Сега обаче ще питам как е. What's this? Snake. Snake. Защото прави сигурност и за това е Snake. Но е много страшна. Че е хубаво.